Студентски град в София, макар и създаден с идея да е оживен център за студенти от цялата страна, от години е изправен пред сериозен проблем – недостигът на паркоместа. Десетките общежития, заведения, хранителни магазини, ресторанти и университетите създават перфектна предпоставка за претъпкани улици и паркинги. Много от студентите и работещите в района предпочитат личния транспорт пред обществения, което много усложнява ситуацията. През последното десетилетие броят на автомобилите в студентски град е нараснал драстично, което прави паркингите, създадени през 70-те и 80-те години, крайно недостатъчни. Вечерно време, когато всички са в къщи, търсенето на паркомясто за автомобил е просто някакъв кошмар. Отнема на мен и семейството ми по 30 минути всеки ден. Оплаква се Елена, жител на квартала. Недостигът на паркоместа често принуждава шофьорите да паркират по тротуари, градинки и дори на места, които блокират движението. Това не само създава неудобства за пешеходците, но и води до глоби и репатриране на автомобили. Неправилният начин на паркиране често може да бъде причина за унищожаване на зелени площи, напукани тротуари и увредени улични настилки. Тротуарите са толкова заети от коли, че понякога дори не мога да премина с детската количка по тях. Това е безобразие. Допълва Елена. Една от основните причини за проблема е липсата на цялостна стратегия за управление на паркирането. Опитите за изграждане на платени паркинги или въвеждането на синя зона се посрещат с смесени реакции от живущите. Много от тях едновременно искат нещо да се промени, но не искат да плащат за паркомясто. Въпреки че ситуацията изглежда сложна, съществуват алтернативи, които могат да помогнат за решаването на проблема. Изграждането на многоетажни паркинги би могло да събере голям брой автомобили на малка площ, което е по-скъп, но по-ефективен начин за справяне с казуса. Подобряването на обществения транспорт, както и стимулирането за използване на велосипеди и електрически скутери също биха намалили броя на автомобили, които трябва да бъдат паркирани в района. Освен това, прилагането на строги мерки срещу неправилното паркиране и по-добро планиране на новите строителни проекти може да предотврати допълнителни проблеми. Проблемът с паркоместата в студентски град не може да бъде решен за ден или два. Нужни са много време и много ресурси, но до решение на ситуацията може да се стигне само ако институциите и живущите в квартала започнат да работят заедно.